Андрието, прави песна за пръв път. Хм. Иначе бая маленка песна, ще си я направя за 24 часа. Да почнам кола беше, ма за нищо не ме биваше, но сега ти види ме, знам дека пее, суга се малце, ама барем сега ги минавме, седам со камера на селфи стик, луѓето ме гледат као, what the fuck, снимам гейминг, снимам се, само за да направам се, овој карантинов, живци ми скинам, дай барем пушти ме, влог да се снимам, е. Стварно леле, ай карантино. Значи ако ви нервири вас, ставите лайк. Да. Доро барам дома, Fortnite си играм. Доро, значи от тук натака почнува вторият отдел. Идеме яко, да second verse, Андриота, кой съм аз. Вълги, чакавте много един месец, ко... Окей, але... Ебе го. Не е много, але... Съдаваме ми се допна цялата песна. Не ми се верува, дека до тука стигнахме. От ова, от она, направивте нещо. Значи не било джабе да снимам се и сещо. Кога влагам в соба, си мислам што ли би снимал. Влог или гейминг или челендж. Кога видиш тая ютуб, одма почвам да снимам. Но тоа што не го знаев. Хм. Ека животот ке ми го смени. Затоа ви благодарам на сите. Без вас немаше да бидам тука.